Полицейска кола. Полиция. Регистрация, защото ще ги пусна в ТикТок. Така. Нито винетка, нито камера. Отзад, отпред. Ето. Нито камера, нито винетка. Нито камери. Нито камери. Те ги подигравам. Да видите. Ето. Да видите. Що за въпрос е? Няма камери. Челно и винетка. Полицейска кола. Корумпирани. Това нещо ще го пусна в ТикТок. Неправилно паркиране на център Витошка. Спокойно, спокойно. Така.